Детето пада, удря се и веднага търси погледа на мама или татко, за да прецени дали да се разплаче или да продължи да играе. Аз съм Живко от Party Jack и сега ще ви дам един практичен съвет как да реагирате в моменти, когато децата по време на игра паднат или леко се ударят. Най-добрият вариант е да кажете: браво, супер, чудесно, мале, ти се опита да счупиш земята, какво направи, толкова си силен. Повярвайте ми, след тези думи детето ще се отърси и ще продължи да играе. Приближите ли се обаче към него, кажете ли му веднага: ох, ама какво ти има, ама как си, добре ли? Прегърнете го. Играта приключва и то може да плаче 5, 10, 15 минути, а може и по време на целият празник, ако сте на празник или някъде играете на площадката, то да не посмее повече да се включи в играта. Бъдете смели, преценете ситуацията, защото в 99% от случаите по време на игра, когато децата паднат, не е нещо сериозно. Така че бъдете смели. Кажете му: браво, мале, много си силен, много си добър, хайде продължавай. Така децата ще бъдат по-уверени. Пробвал съм го стотици, да не кажа хиляди пъти, тъй като забавлявам деца вече 25 години. Този метод е изпитан и винаги работи. А за Party Jack може да видите повече на party-jack.com. Украса с балони и забавление